Здравейте отново, аз съм Ясен Георгиев и продължаваме с третият урок от серията за PHP REST Framework. Както ви обещах в миналият урок, сега ще оптимизираме малко това автозареждане на файлове. Тоест искаме index.php файл да бъде възможно най-минифициран, да бъде възможно най-кратък. В целият проект ще имаме два пъти ще зареждаме, т.е. три пъти ще използваме това require. Единият път ще е в index.php, вторият в mrest и третият в autoloader. Всъщност нека това да бъде require тук. За да може, ако файла се щупи, ако файла не може да се зареди, да ни връща директно някаква грешка. Всъщност това не би трябвало да става, така че нека няма значение дали е include, дали е require. И така, сега, какво правим? Ами предлагам ето тези неща да ги разкараме от тук и да ги закараме в ето тук. Ето така. Намерете, това може да се махне този namespace. Така, ето това можем да го оптимизираме, като просто вместо да правим hard кодване на текущата директория, можем просто да си кажем real path. Готово. И сега какво правим? Ами правим си include на mrest и би трябвало, всъщност не би трябвало да работи, защото autoloader класа не е намерен, защото не е зареден. И ето този require от тук трябва да го хванем, да го разкараме и да го сложим ето тук. Ето вече всичко трябва да работи. Би трябвало да работи. И да. Но RealPath задължително искаш един параметър и ние му слагаме параметъра dir. Това dir е константа, вградена в PHP, която казва, това е моята текущата директория. Натисна F5. Ето вече всичко работи без абсолютно никакъв проблем. Както виждате, ето това сега ни е index.php файл. След малко ще имаме ето тук един метод app-init, но за сега е това. Оптимизирахме го възможно най-много. Имаме си това require, един е тук, другия е тук и третия е тук. Повече require не би трябвало да използваме, нито инклудването, защото имаме цял механизъм. Това autoloader всъщност е механизъм. Ако не сте разбрали, механизъм, с който вместо постоянно да пишем, примерно, зареди ми ето файл, или зареди ми ония файл, или зареди ми оная папка, ние директно, като си напишем, примерно, метода, примерно, искаме да използваме, примерно, метода mrest, наклона, примерно, db, примерно, query, и тук, примерно, имаме някакво query, select all, примерно, from users. И принципно в много фреймворци или принципно изцяло, ако трябва да се прави без autoloading, трябва задължително да заредим и файла db.php. И да, представете си, че примерно използваме 1000 библиотеки. Или айде не 1100. Така трябва да имаме 100 include. Плюс един за mrest. За базовия файл. Ами, неудобно е. Ми представете си после, че примерно трябва да преименуваме файла и то файл сме го заредили на 1000 места. Ами не става. Ето затова е autoloader. Тия 100 require се махат. Остава един. И сега няма нищо да стане, защото файла DB не съществува. Но ето, ако се опитаме да рефрешнем страницата дълго, ще каже, че да го коментираме, защото също няма такъв метод. Ако сега се опитаме, нали, да направим това, да изпълним това query, ми няма да стане, защото файла не съществува. Ето require system db.php, ми sorry pichma, то файл не съществува. И дори, за да можем после да персонализираме по-добре грешките, ето тук ще си направим и една проверка дали файл съществува. Ще го добавим файл. И имаме RealPath. Сега
направим проверка. Ако имаме файл path и примерно е читим, се обратно от това смисъл. И ако не е читим, връщаш exception. Тук задължително трябва да има тази наклонена черта, че търси този exception в текущия namespace, в случая MRS. Няма да го намери и ще си върне пак грешка. И примерно сега ми кажи, примерно класът клас еди кой си там, class name was not found. Сега ето ще си върне този exception, че класът не е намерен. Клас MRSTB was not found. И така, и ето вече аутолодинга си работи, оптимизирахме го и index.php. Единствено програмист трябва да запомни, че трябва да се зареди базовия файл, т.е. mrs.php, да му направи инстанция и за сега това е. Нали, ако няма примерно това, така ще си работи, ето, без никакъв проблем. И така. Ами оптимизирахме този файл. Предлагам да се видим следващия урок, където да направим обработка на ето тези грешки. Това не е толкова важно, за да ни бъде по-приятно, после по-удобно за дебъгинг. Е хубаво да си оптимизираме тези грешки и да си направим собствено хендълване, собствена реализация на тях, по собствен начин да ни се показва, за да ни бъде яко. Може би сте виждали Laravel, ако има exception, ги показва по уникален начин, дори сега ще ви покажа. В момента разработвам един електронен дневник. Сега примерно ще заедя някакъв... Само че публик трябваше първо да ми бъде. Ще ви покажа колко як начин ги показва Laravel. Е, няма ли ние да го направим по този добър начин, т.е. да се показват по този добър начин, но ще му направим ето тази грешка, да можем да я разбираме много, много, много по-добре и по-бързо. Ето, това са грешките на Laravel. Тук си казва директно на коя линия, подчертава ни линията, казва си данните на сървъра, какво е изпратено, какви са GET, POST заявките, какви файлове, кукита, сесии, показва се през кои файлове минава, че първо се изпълнява еди кой си метод в еди кой си файл. Изцяло нещо, ето такова ще направим, но не толкова добре реализирано, разбира се. Т.е. няма го направим толкова подробно, но ще бъде нещо подобно, нещо пак. Ще бъде нещо простичко. Т.е. това е супер яко, но пък за сметка на това играчка си е за да се направи. Ще видите. Абе, ще се справим, ще видите как ще го направим, пак ще стане. Не толкова добре, но пак ще стане. Айде, стига съм се объркал в собствените си приказки. Предполагам вас още повече ви обърках, няма да се притеснявате. Един път като изгледате тия уроци, втори път като се пренапишете кода, трети път като го пренапишете, евентуално и четвърти код. И евентуално и четвърти път, като го пренапишете и ще научите как се пише PHP REST Framework. Аз принципно тези уроци ги започвам от пълната нула, т.е. нямам предварителна подготовка, нямам си идея докъде ще стигна. Сега си нямам и идея по какъв начин ще, какъв код ще използвам в следващият урок. Мисля кода на момента, затова в някои моменти може да става объркван, да се виждат такива ексепшени, глупости, работи. Но това е да знаете, защото прави уроците на момента без никаква подготовка. И така, до скоро, в следващия урок ще се видим, където ще правим хендъл на тези грешки. До скоро!